Здравейте, приятели от YouTube и VBOX, аз съм Молуркан и днеска съм в Белотински, един много як български сървър. И днеска това ми е втори епизод от сезона къщи и днес ще ви покажа едни от повечето ми къщи в този невероятен български сървър. Това ми е една от първите къщи. Не знам, че не е нищо особено, но ще ви покажа всичко. Така, това е самата къща. Отгоре ме мързеше да правя покрив и такива глупости. Това е къщата тук. Това е градина. Golden Garden, нещо такова бях кръстил. Ето, градинка си имаме. Тук с Филип ХБ 123 играем много често, както и с други приятели, като Coolboy и Fireboy и други. Това тук си е плащче, просто плащче. Супер зелен флаг, юпи, да, са покъпен. Супер вода. Тук плащчета, наскоро имаше някакви грифари, дето ми бяха рушили. Просто аз не знам. Сега съм си го защитил, да, ама не съм ги портил на лилт, но скоро може и да стане, ако втори път. Ето, това е плащчето. Тук съм сложил Ender Dragon Sex. Един ми ги даде така, без пари. Тук не знам, някакви глупави неща съм си правил. Ето тук се вижда как са ме грифали. Ето тук преди имаше мазилка. Сега гледайте как е станало. Не ми се прави. Басейн. Може и въобще да го покрия. Ето тук мостче. Ето тук се скача. Така. Ето това мостчето. Ето тераската, после ще стигнем до нея. Всичко от дърво. Това е основното дърво. Тук съм слагал лампи. Това е централният вход. Ето тук пак грифари имаше. Ето тук тези пътечки аз съм ги правил. Това е тук в централния вход, както виждате. И да започваме. Това тук са конете. Както виждате, ето го на Филип ХБ. Там е моят. Къде се потънал коса? Гледай го. Гатите пак. Както и да е. И да продължаваме. Днеска не знам защо не искаше да снима Филип. Нещо не му е добре. Както и да е. Тук много кучета наварих. Това е коридора. Влиза се от тук в коридора. Имам мазе. Ко правите, бе, цигани? Чакай. Тук ми е сейфчето. Чакай да се сета паролата, коя ми беше. Ето и... да. Ето сейф тук. За да видите как се прави сейф, ще покажа в следващия сезон, който смятам да направя. Той ще се казва изобретенията. Може би нещо такова. Може и смотаните изобретения. Не знам, още не съм го обмислил. Тук е енчанч, нали? Това е много яка идея, взех от YouTube. Просто човека, който измисли това, е гениален. За включващ се и изключващ се портал към Ада. What the hell? Що? Чакай. Ето. От този бутон се включва, от този се изключва. И ето, включваш се, изключваш портал към Ада. Ето, изключи се. Много е яко. Така.
Така, това тук е кинозала. С килимчета, това е версия 1.7.2. Само да съобща. Тук съм насложил лампи и кино. Кинозала. С книги. Така. Следващото, което ще ви покажа е... Чакайте да започна. Ето това е банята. Тук с чешми, студена топла вода, кенеф. О, да. С всичко. Ето тук банята с лилийка. Всичко. Оф. На вас дотекна ли тази музика, че направо? Така. Добре, аре, ще я пусна малко. Е така. Така, това тук е кухнята с отдолу с вода. Интересно се получи, вижте как. Първо съм с такова се вижда, нали? Кухнята, като се получи като платформа и отдолу с вода и ето тук с кухнята, така. Сложи се, нали? Тук кейкове. И тук не се получи много добре, знам, столчетата трябва да са по-далечени, но стаята е мъничка. И тук маса с вода е така за окраса, не за друго, не съм я правил за умишлено. Така, тук се качваш. Ето тук пак Ender Dragon X. Тук има много кучета, просто не мога да ги убия, това е лошото. Не мога да ги премахна, много ме дразнят. Оф, каква хубава гледка. Тук е пак енчанч, спалня, ето ми е спалнята. Супер. Спалня. Ето аз. Също така скина ми е и Worm Seeker. Много е грозен, адски грозен. То в началото беше един много як пич, ама промениха го. Просто аз този скин ми беше преди да си направя мои собствени. Просто гадно. Та сега съм с този. Ето тук това е за обличане. Аз съм го проектирал. Ето виждате сега. Както съм. Тоест. Ето ме, аз съм с броня, нали? И то като стъпиш всъщност ти дава пак броня, без въобще да се обличаш. И така, ама не искам да си показвам скин. Оф, не искам да си показвам скина, понеже е много грозен. Просто много ми е гадно. Гадно. Та, това тук е шкафче. Тук е горното холче, така да се каже. Каминка. Тук това е горната баня. С по-голямо джакузи и диванче. Да си седнеш и да се го гледаш как си пикае другия. Така. Това тук, не знам, много тъпо се получи. Ама да оставя го с вода. Това е спалнята на Токсик, да. Той също има скин Токсик, иначе в друг СМП се казва Филип ХБ. И тук искаше с вода, успокоявал го. Аз не виждам. То ти като легнеш и направо ще се попикаеш. Не знам. Той така си решил. Странен е. Така. Това тук го правеше Coolboy. Ако не се лъжа, ама някакъв кретен му го защити и сега не може да си влезе в собствената къща. Какви ли не кретени има в този сервер? Просто... това ми е хотелчето тук. Сега аз лично съм го строил. С конюшна.